Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един печат, който го държа в този плик, защото един път беше начапал бюрото ми. Сега ще го изкарам, ще ви го подредя и ще ви го покажа целия напълно подреден. Стойката я загубих някъде. Ето как изглежда. Ето това момиченце, забравих името. Ето дяда как е. А сега ще ви го покажа на това листче. Сега да направя листчето на по-дебело. Махаме капачето и ще започнем с ето този цвят. Това ще го купих преди няколко дни, даже го отворих, само един път съм го използвала. И това още даже някои не могат да се отворят. И отворил го. Ето го. И натискаме. Хубаво да се такова. Ето как почва да лъска. И тук също го натискаме. Докато натискам, ще ви затворя бурканчето. Този път много не се получи. Ето как се получи. Затова другото ще се опитам да го направя по-добре. Ето тук го почваме ето така да го направим, да си изчисти. Сега е кафявото наред. То наистина ще е кафяво. Е така да ще повъртя малко. Вижте как стана. Натискам силно. И затварям, ето затворя го, докато натискам. Хора, този път не ми се получава. След малко се пробвам да направя още. Много не се натискали. Избършвам го и ще започна. Само един момент да го направя наобратно. Вижте да е чисто за розовото, защото сигурно розовото е любимо на всички деца. Сега сам, че няма къде да го избърша, ще го избърша и тук, да не отиде кафяво на това, на розовото. Ето така ще го почистя вътрешния край, вижте сега какво става. Винаги трябва да го почиствате, но понеже аз забравих да взема мокра кърпа. Това сега ще го избърша с листа. Отворихме розовото, вижте някой път не съм го избършала. И ще натисна много здраво, вижте, цялата си сила. Сам дано да не го щупя. Хайде да кажем, че още ще сложа и сега пак няма да стане, но този път докато не стане, няма да се спра. Омазах се цялата. Нищо не стана, затова пак ще опитам. Вече ръката ма ще влияе, що ли се получава? Да не би да трябва да натвърдва и сега сложим и това и тук. Сложих капачето на розовото, да пробваме да не би да става да е натвърдо. Поне горе-долу се получи. Не знам, виждате ли това момиченце, май се казваше Жужу, но не съм сигурна. И си тия трудни капачи. Сега ги вършвам. Пак го подреждам и ще ви кажа чао! Само да го избършим. Много гадно става. Горе-долу да кажем, че е избършено. Това капаче си беше в комплекта и се слага ето така да не си начапа нещо, но един път беше паднало от капачето и не знаете като отидах какво да видя цялото ми бюро. Ето така го пускам на такова. И това ще си опитам някак да го задържа. Затварям плика да не се отвори, да не падне нещо, че не ми се пак бюро и тази боя се маха и трудно. Така. Този лист тук целия, да го омажахме, отива напълно в ковша. И с това ви казвам чао!